Поп-топ с Мартин Геновски. Сега е време да отидем в Звезден дом, където тази седмица гост е Били Хлапето. Звезден дом с подкрепата на Мебели Зона. Ето вече си избрахме сет и се настанихме с Били. Привет отново. Как е? Екстра. То общо взето при теб, докато те поканя, за един проект излиза друг проект и се насъбират. Доста активно се вихриш последно време. От една седмица насам има нови 10 проекта, така че... В смисъл... Албум ли? 3, може би. Супер. Разбрах обаче, че работите по нещо като башмайсторска втора част. Добре. Така ли? Вчера го разбра това. От някъде го разбрах. Да, пак от вашата телевизия някакъв. Аз друга телевизия не гледам. То, в смисъл, няма да е башмайсторска 2 и така нататък. Просто проектът е такъв, че е с Димчо и пак сме двамата. Да, работиме не само върху този проект. Доста музика в последно време се прави, което е много хубаво и супер много се радвам. С Вензи подготвяме някакви бруталните неща. Ще имате съвместна песен? Да кажем, да. Кажи де. Добре, така го кажа. Подготвяме проект с Вензи. Дали ще е една, дали ще са 10, времето ще покаже. Но да, работи се отделно от това, аз самостоятелни парчета правя, с Лекса също и с много други мои приятели и изпълнители, естествено. Се работи така, че... важна е музика да има. Да е от сърце. Добре, малко си поговорим за псевдонима Били Хлапето. Това мисля, че е нещо, което вече хората знаят и е изчерпано. Оказва се, че не било точно така. Можеш ти малко повече да поговориш за псевдонима си? Казвам се Билян. Цяло. Билян Малулов. И накратко всеки ми вика Били. Почна по-скоро от фенче. Той и сега съм си фен, но как го кажа, когато бях в Ghetto Productions, Ghetto мен тогава ми сложи това име. Казал, искаш да си Били Хлапето. Много преди това съм чувал по-големите, нали, ме питат и така нататък, ти знаеш кой е Били Хлапето? И аз откъде аз знам, не са ли, после не проверили? Впоследствие го проверих това нещо, но да, като цяло Били човек и Били Хлапето, като стана баща, стана Били с Хлапето. С Хлапето. Да, стана Били с Хлапето. Добре измислено. Питахте за псевдонима, защото той е използван от Хенри Маккарти, който е така популярен американски престъпник всъщност. Престъпник за една част от хората е бил престъпник, но за друга част от хората е бил доста добър човек, така че е супер спорно. Да, има интересна информация. Между другото, 2011 година на търг е продадена негова снимка, единствената негова снимка за скромните 2 милиона и 300 хиляди долара. Супер. Да, пожелавам ти и ти да почнеш да си продаваш снимките за някакви такива цени, още приживе, по възможност. Не държа, честно казано. Като цяло, аз наистина го правя заради музиката, човек, заради себе си, заради това, че мога да накараш някой да се усмихне, когато му е тъпо и така нататък, да накараш някой да избухне. Другите неща са много... временно нещо е, човек. Добре, значи самото така финансово измерение на музиката не те вълнува чак толкова. Човек, ако ставаше въпрос да трябва да се прехранвам, да ставам милионер от това нещо, човек... Не знам, това е любов, човек. Смисъл, аз съм съвсем различна мая, така че да не говорим за тези неща. В смисъл, пари, такова, аз го правя, защото обичам да правя музика. Точка. Не би се занимавал с нещо друго? Има ли си занимавам се с много различни неща, но музиката е едно от нещата, които много обичам да правя. Също така и готвене. Готвиш, това е интересно. Малко мога да разпитам и за това. Сега да чуем и да видим Alta Control. Не го казвам правилно, можеш ти да го кажеш по-добре. Слушайте, гледайте и се радвайте. Добре, и след малко продължаваме. Звезден дом с подкрепата на Мебели Зона. С Били Хлапето си говорим Звезден дом. Скоро се появи и проектът ти с Марина Кискинова. Непознат се казва. Там как се случиха нещата? Кой ви запозна? Графа, предполагам? Не ги познавам тия хора. Не познават се всичките за мен.
По-скоро ние заедно решихме, не е инициатор графа в никакъв случай, защото това е външна продукция от Monte Music. Просто съм на фичеринг на това момиче, хареса ми идеята за парчето, аз чух бита, когато алгоритъм го правеше, така нататък, викам брат, тук дай ми една 16, защото много е яко, той каза ми това е за едно момиче и аз го питах, викам, ако искаш поговори с нея, питай дали е съгласна и да. Тоест пак всичко идва от музиката, просто си се изкефил на музика. Ами да бе човек, смисъл, толкова много сме го говорили това нещо и вече, в смисъл, като ми зададат един такъв въпрос, малко такова като яд ме хваща, защото в крайна сметка, нали, всичко окей, нали, мога да изкараш някакви пари и така нататък, ама човек, супер жалко ако го правиш само заради това, разбираш ли? Хора, жалки сте ако го правите за това, смисъл, не искам да излиза се едно, аз съм голямата работа и така нататък, защото аз съм никой в крайна сметка, аз съм Билян, нали. Това, че ме дал по телевизията, не значи нищо, но според мен всичко, което се прави с цел нали, материална облага, мисля, нещо, което е свързано с тебе, човек, едва ли не ти продаваш себе си, човек. Мисля, то е бизнес това нещо. Супер и така нататък, но самата идея да го правиш само заради това нещо, на мен лично не ми харесва. Както беше казал Гуслав, човек е важно да поддържа и вътрешна хигиена. Защото в крайна сметка, ела тук ще се съблека чисто гол, дай им 10 лева. Извинявам много, ама аз не искам да давам такъв пример някой ден за моите деца. По този начин. Хората питат, защото това е много масово, хората да правят нещо за пари, да станат известни за пари. Но виж само реалити форматите, в които се появяват едни хора и си показват мръсното бельо за пари. Някои хора го правят, но има хора, които не го правят само за това. Нали, да. Някои хора са благодарни за това, че могат да правят това, което обичат, искат и да изкарват пари, да могат да прехранват едно семейство и така нататък, майка, баща, деца и така нататък, разбираш? Звезден дом с подкрепата на Мебели Зона. Текстовете, които пишеш и изпълняваш, не бъкат от цинизми, което в българския рап е нещо, което прави впечатление. Виж, Какво мислиш за другата крайност? Какво мисля? Това, че не го правя, не значи, че до някаква степен, примерно, и аз в автоконтрол, примерно, има цензурирани, в смисъл, има нецензурирани неща, като майка с стари рани с апетити, в смисъл, и още една псоня има, но какво мисля за другите изпълнители, които го правят това нещо? Ами така са преценили, в крайна сметка, нали, те влагат душата си в това нещо. Ако са го почувствали по този начин, значи така го чувстват. Просто аз го чувствам по по-различен начин. Естествено. Абсолютно, всеки си има глава на раменете и всеки отговаря за своите неща, които те правят в крайна сметка в един прекрасен момент. Според теб има ли място за българска рапърка, която сега да стане тотална звезда? Не която, нали, да пее с рапъри, както е примерно Лора Караджова, ами да си рапира на 200. Има рапърки, човек. Йоко. Някакси обаче те са в по-underground. Няма значение, има много талантливи хора в България, които не са на този диван. Аз съм някакъв късметлия, че при мен се случват по този начин нещата, но има доста талантливи млади хора, които им се работи, но за съжаление не им достига според мен толкова късмет. Инат по-скоро. Инат да искаш да го направиш това нещо. Късмет също, финанси, време. Повечето хора имат смисъл, нали, всички хора имат някакви приоритети в живота. За тях явно това не е чак такъв приоритет. За което, нали, уважение. Хората искат по някакъв начин да се подредят живота и всичко да е окей, което няма нищо по-хубаво това нещо. До края на годината ще има ли нов проект, в който участваш? Имаш ли представа? Не знам, честно казано. Чудя се още дали ще пускам нещо. Всъщност, сега като се замисля, да, ще пусна доста неща. С Литър Жак правим една платформа. И скоро хората ще чуят. Почваме и участие с Литър Жак, турне и така нататък, с общи парчета. И така ще
съвсем различна платформа от това, което сме правили. А част от живота ти в момента преминава в студиото и работа по нови проекти и такива неща. Голяма Имам чувство, част, че доста голяма част. сериозно. Голяма част. Постоянно, кажи речи, ако не спа, съм в студиото или примерно се разхождам по улицата напред-назад. И си обмисляш някакви неща пак. И не, правя го, когато искам да го направя, човек. Аз никога не съм сядал с мисълта, сега чакай, сега тук ще седнем, ще направим някакъв хит или сега ще направим нещо, което ще е супер яко, сега ще напишем супер яките неща. И не, човек, сядам, защото искам да седна, разбираш, в смисъл, сядам, правя ми си музика, ако ме гране в един момент, ако преценя, нали, в последствие, че това искам да го изкарам на бял свят, ще го изкарам, иначе се забавлявам. Have fun with the music. Добре, тук е момента да пожелаеш нещо на хората, които те гледат и слушат в момента. Ами, най-вече да са здрави и много усмихнати. И скоро идват празници, такова, новите дрехи. Пак И се сте. виждаме по партията. Поп-топ с Мартин Геновски.